Футболен клуб Левски не прави компромиси. Затова този часовник е швейцарски. Затова е лимитиран само в 112 броя. Затова проектът е на Виплочес. Изработихме лимитирана серия от само 112 броя. По случай 112 годишнината на професионален футболен клуб Левски през 2026 година. Всеки часовник е с уникален пореден номер, гравиран върху него. За нас от Виплочес най-голямото признание е доверието. Часовникът е Swiss Made, с швейцарски механизъм, сафир кристал, недразкаемо стъкло и водоустойчивост 5 бара. Качество, което отговаря на историята зад него. Към всеки часовник има специално послание към отбора, сръчно изписан пореден номер и, забележете, лично подписано от Наско Сираков. Лимитиран, колекционерски, исторически. Часовникът може да бъде закупен от Виплочес.